Здравейте! Казвам се Надя и ви приветствам с добре дошли на канала Православни размисли. Тук ще разглеждаме теми от нашия живот като християни в светлината на свещеното писание и светоотеческото наследство. Днес бих искала да разгледаме причините за липсата на плодове в християнския ни живот и как да ги преодолеем. В Евангелието от Марк, 11 глава 12 до 14 стих, ни се представя един епизод от живота на Господ Исус Христос, в който Той действа доста необичайно. Проклина едно дърво. Всъщност, почти никъде в Евангелието не го виждаме да действа в такава светлина. И признавам, че тази случка в миналото е била доста смущаваща и за мен. Нека я прочетем. На другия ден, като излязаха от Витания, той огладня и като видя отдалеч една смоковница покрита с листа, отиде дано намери нещо на нея. Но като дойде при нея, не намери нищо освен листа, понеже още не беше време за смокини. И рече Исус: занапред никой да не вкуси плод от тебе вовеки. И чуха това учениците му. Какво иска да ни покаже с това Спасителя? Нека приведа тълкованието на блажени Теофилакт, български. Господ често е вършил чудеса и чудесата му винаги са били полезни. Преди това не беше извършил нито едно чудо, за да накаже някого. Поради това, за да не си помисли някой, че не може да наказва, Господ проявява тук своята наказателна сила. Но като човеколюбец не я проявява върху хората, а върху дърво, както преди върху стадото прасета. Той изсушава дървото, за да вразуми хората. Учениците са изумени и с основание. Това дърво е много сочно. Чудото е още по-ярко, защото дървото изсъхва мигновенно. Смокинята означава юдейската синагога, която има само листа, т.е. показна буква, но няма духовен плод. По същия начин, всеки човек, отдаден на удоволствията на този живот, е като тази смокиня. Той няма духовен плод за гладния Исус, а само листа, т.е. временна и преходна видимост. Такъв човек ще чуе проклятието върху себе си, защото е казано: идете си от мене, проклети в огъня. Виж Матей 25 глава 41 стих. Той също ще изсъхне. По време на мъченията му в пламъка, дори езикът му ще изсъхне, както на богаташа от Евангелието. Проклятието на смокинята е дадено за предупреждение. Исус не е навреждал на хората, но е дал да се разбере какво очаква онези, които направят грешния избор. Дори в тази притча Бог се опитва да защити и предупреди хората, които няма да бъдат толкова милостиви към Спасителя. Защо Исус се приближава до дървото дори преди да е дал плод? Факта, че смокините дават плодове преди появата на листата им. След това зреят дълго време. Исус се приближил до дървото покрито с листа и независимо, че е извън сезона, там е могло да има плодове. Израил беше единственото място, където Месията е бил в този момент. Божият народ бил различен от другите смокинови дървета, но плодът така и не се появил. Красотата и листата, които растели на смокинята, измамно привличали пътниците. По същия начин въображаемото благочестие не спасило хората, които отказали да повярват на Спасителя. Така смокинята се превръща в символ на отхвърляне на Бог, липса на вяра, въображаема набожност, фалшива красота. Когато четете притчата, трябва да разберете, че не трябва да приемате всичко буквално. И разбира се, не говорим за дърво. В края на краищата Господ, който извършил толкова много чудеса, може да принуди смокинята да даде плод. Но оставайки на хората свободната воля, Исус просто се отдалечава от смокинята, като не я принуждава на сила да дава плод, но посочва нейното мрачно бъдеще. Край на цитата. Рано или късно всеки християнин трябва да се вгледа честно в себе си и да потърси плода от вярата в живота си. Дали го има, доколко го има или не. Може би на някой му се е струвало, че християнският му живот е сух, безинтересен и безплоден, а до тази печална равносметка стигаме дори след 10, 20, 30 години във вярата. В крайна сметка е по-добре сами да констатираме това, отколкото този, който идва като крадец, да ни завари неподготвени, спящи в сладка самозаблуда. Какво разбираме под плод?
Има плодове от дела, които човек прави от вярата си, когато се труди за Бога. Тогава Бог често скрива плодовете, за да предпази човека от възгордяване, ако той е склонен към това. Другият вид плодове са добродетелите. Нека прочетем за тях в послание към Галатяните, 5 глава, 22-23 стих. А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Против такива няма закон. Уният пък, които са Христови, раснали са плътта си със страстите и похотите. Ако живеем духом, по дух сме длъжни и да постъпваме. Тези плодове трябва да търсим и развиваме в себе си, за да не ни сполети съдбата на онази смокиня. Свети апостол Павел ни насърчава да се обновяваме в духа на своя ум. Ефесяни, 4 глава, 23 стих. Какви са причините за липса на плод? В Евангелие от Лука, 8 глава, 4 до 15 стих, в притча са описани видовете човешки сърца, в които попада Словото Божие. Нека я прочетем. А когато се събра множество народ и жителите на всички градове се стичаха при него, той започна да говори с притча. Излезе сеяч да сее семе и когато сееше, едни зърна паднаха край пътя и бяха потъпкани и птиците небесни ги изкълваха. А други пък паднаха на камък и като поникнаха изсъхнаха, защото нямаха влага. Други пък паднаха между тръни и израснаха тръните заедно с зърната и ги заглушиха. А други паднаха на добра земя и като изникнаха, дадоха плод стократен. Като каза това, извика: който има уши да слуша, нека слуша. А учениците му го попитаха какво означава тази притча. Той отговори: вам е дадено да знаете тайните на Царството Божие, а на другите се говори с притчи, да като гледат да не виждат и като слушат да не разбират. Тази притча значи: семето е Словото Божие. А това, що падна край пътя, са ония, които слушат, но отсетне дохожда при тях дяволът и грабва Словото от сърцето им, за да не повярват и се спасят. А това, що пада на камък, са ония, които, когато чуят Словото, с радост го приемат, ала нямат корен и временно вярват, а във време на изкушение отстъпват. А това, що падна между тръните, са ония, които чуват Словото, но в живота си се задавят от грижи, богатство и светски наслади и не принасят плод. А това, що падна на добра земя, са ония, които, като чуят Словото, пазят го в добро и чисто сърце и принасят плод с търпение. Като каза това, извика: който има уши да слуша, нека слуша. Тази притча ни показва причините за липса на плод в живота на християните. Повърхностна вяра, например, когато цялото ни християнство е една външна форма, без вътрешен живот с Господ, или заглушаване на Словото поради светски грижи, наслади и богатство. Дори да намерим себе си за безплодни, добрата новина е, че Господ дава на всеки време да преразгледа християнския си живот, да го преосмисли, да се покае и да се обърне към Него, да стане сериозен във вярата си. Това е показано в Евангелие от Лука, 13 глава, 6 до 9 стих. И каза тази притча: някой си имаше в лозето си посадена смоковница и дойде да търси на нея плод, но не намери. И рече на лозаря: ето 3 години дохождам да търся плод на тази смоковница и не намирам. Отсечи я, защо само да изтощава земята? Но той му отговори и рече: Господарю, остави я и тази година, докато я обкопая и насипя стор, и ако даде плод, добре, ако ли пък не, на следната година ще я отсечеш. Според тълкованието на блажения Теофилак Български, Господ в тази притча представя Израил, на когото е проповядвал 3 години, но тази смокиня останала безплодна. В притчата за смокинята Иисус моли Бог Отец да не отсича дървото, за да даде шанс на хората. Той продължава да култивира смокинята, но предусещайки предстоящата си кръстна смърт и страдания, той произнася присъда на смокинята по-късно. Това е предупреждение и за нас, християните. Сред мнозина днес битува едно лъжливо, сладникаво мнение за Господ Иисус, като вечно милващ и добричък, но никога наказващ. Тази заблуда води до липса на страх от Бога и е коствала спасението на мнозина.
Господ непременно ще потърси плода в живота на всеки и ще иска отчет за талантите, които ни е дал. А сега да кажа няколко думи как да преодолеем духовното безплодие. На първо място, като го видим и признаем в себе си. Тогава ще видим и причините за него. Най-общо те попадат в примерите за посятото на камък и между тръните. Словото у нас е заглушено от житейските грижи и удоволствия, от стремежите ни към земно благополучие или от повърхностното възприемане на вярата. Когато открием причините, следващата стъпка е покаяние и промяна на приоритетите. Господ ни е казал да търсим първо Неговото царство, а всичко останало ще ни бъде придадено. В християнския живот има една основна истина, която никой не бива да забравяме. Без Христос ние не можем да направим нищо. В Евангелие от Йоан, 15 глава, 1 до 8 стих се казва: Аз съм истинската лоза, а моят отец е лозарят. Всяка пръчка у мене, която не дава плод, той отрязва, и всяка, която дава плод, чисти я, за да дава повече плод. Вие вече сте чисти, чрез словото, що съм ви проповядвал. Пребъдете в мене, и аз във вас. Както пръчката сама от себе си не може да дава плод, ако не бъде на лозата, и вие, ако не бъдете в мене. Аз съм лозата, вие пръчките. Който пребъдва в мене и аз в него, той дава много плод, защото без мене не можете да вършите нищо. Ако някой не пребъде в мене, бива изхвърлен навън, както пръчката изсъхва и събират пръчките, да ги хвърлят в огън и те изгарят. Ако пребъдете в мене и словата ми пребъдат във вас, то каквото и да пожелаете, искайте и ще ви бъде. С това ще се прослави моят Отец, ако вие пренасете много плод, и тогава ще бъдете мои ученици. Виждаме, че ако сме безплодни, не сме Негови ученици. Как пребъдваме в Христос? Чрез приобщаване към Него, чрез участие в църковните таинства и на първо място светото причастие. Чрез четене и изучаване на Светото Писание и светоотеческа литература. Но не само четене. Нужно е осмислене на прочетеното и размисъл върху него. Така то няма да бъде забравено след затваряне на книгата. Чрез непрестанна молитва, като държим ума си в Христа и го обновяваме. Може би всяко от тези неща заслужава отделно разглеждане, но за това друг път. Надявам се тази кратка беседа да ви е била от полза. Ще завърша с една известна мисъл на светия Августин, че когато Бог е на първо място, всичко останало ще бъде на своето. Бог да ви благослови и до нови срещи!